Здравейте, мили деца! Както знаете, аз съм Каролина и днес реших да ви прочета Трите прасенца от златната колекция на Дисни. Но преди това вече виждам, че сте забелязали новата ми промяна в косата. Както виждате, косата ми е ето до тук. Гледайте колко съм си издължила. Така, реших да съм лилава, затова си сложих перука, по-точно майка ми ме сплете. Не, че съм ходила вече на море, нали? Или че ще хода утре или други ден. Не, тръгвам чак на 26 юли и тъй като имам една изненада за вас, която ще ви я кажа, защото вие сте моите любими абонати. Искам да ви кажа, че на 26 като тръгнем ще ви снимам всичко и ще ви снимам плажа, ще ви снимам как си прекарваме един ден на плажа. Ние не че ще спим на плажа, но по принцип миналата година седяхме до 8 часа на плажа. 8 вечерта. След това се прибрахме, нали, оправихме се и легнахме. И разбира се, че вечеряхме, не стояхме гладни. Да. И реших да ви направя мини влог, в който ще прекараме един цял ден на плажа. Ще ви покажа както... Тази година не сме на море. Не сме на хотел. Стига толкова с обяснения. На бунгало сме. И затова ще ви снимам влог, така че ако искате да видите този влог, цъкнете на камбанката и ще ви излезне известие. Ще получите известие просто. Така се случва просто. Тези, които не са разбрали, нали, които не са се абонирали или които не са видяли това видео, в другите видеа след това видео ще почвам да казвам кога тръгваме на море, какво ще има в какво ще има в видеото, какво ще се снима и общо взето на коя дата тръгваме, да се приготвите, да се оправите и не знам, може би на 27 ще пусна влога след това, но не съм много сигурна. Така че очаквайте. Аз ще ви кажа, нали, ако се отложи. И сега да караме по същество, защото много време вече е минало от видеото. Нека да започваме с трите прасенца. Имало едно време 3 малки прасенца. Те тръгнали по широкия свят да си построят собствени домове и да си търсят късмета. Първото прасенце изобщо не обичало да работи. Набързо си построил къщичка от слама. После тръгнал надолу по пътя, танцувайки, за да види как се справят братята му. И докато танцувал си пеел: къщичка от слама си строя, от слама и сено ще бъде тя, на флейтата да свиря и цял ден да играя, друго аз не зная. Второто прасенце също започнало да си строи къщичка. То не било кой знае колко по-работливо от братчето си, така че решил да си направи бързо и лесно къщичка от пръчки. Скоро малката къщичка била готова. Тя не била много здрава, но поне работата била свършена. И второто прасенце вече било свободно да прави каквото си поиска. А това, което най-много обичал да прави, било да свири на цигулка. И докато първото прасенце свиряло на флейтата си, второто прасенце плъзгало по цигулката си, свиряло и танцувало. И докато танцувало си пеело: къщичка от пръчки се строя, от клонки цялата ще бъде тя, циго-миго, тропа-троп, за игрите няма стоп. След което двете малки прасенца тръгнали надолу по пътя, танцувайки, за да видят как се справя братчето им. Третото прасенце било сериозно и разсъдливо. То също започнало да си строи къщичко, но стухли. Тежката работа не го плашала. Искало да има здрава къщичка, защото знаело, че в гората наоколо живеел големият лош вълк, който най-много от всички искал да хване малките прасенца и да ги изяде. Пляс, плюс, пляс. И така то работело
редял тухлите и полагал хоросана между тях. Ха-ха-ха-ха-ха! Присмял се първото прасенце, което видял как братчето му се труди здраво. Хо-хо-хо! Присмяло се второто прасенце. Хайде слез да си играем! Извикало то. Но заетото с работата си прасенце не искало да я прекъсва. Пляс, плюс, пляс! Поставило тухла по тухла по хоросана и се провиквало към тях. Къщичка от камък си строя, от тухли цялата ще бъде тя, няма време за песни и игри, здрава къща трудно се строи. Хо-хо-хо, ха-ха-ха, присмели се двете мързеливи прасенца, танцувайки под мелодията на цигулката и флейтата. Може да се смеете, да танцувате и пеете, провикнало се братчето им, заето с работата си. Но аз ще съм в безопасност, а вие ще съжалявате, когато вълкът почука на вратата. Ха-ха-ха, хо-хо-хо, присмели се отново двете прасенца и изчезнали в гората, пеейки весела песничка. Кой се плаче от големия лош вълк, големия лош вълк, големия лош вълк? Кой се плаче от големия лош вълк? Тра-ла-ла-ла-ла. Първото прасенце тък му стигнало до входната си врата и откъм гората се появил големият лош вълк. Прасенцето изквичало от страх и затръшкало вратата. Прасенце, прасенце, пусни ме да вляза, извикал вълкът. За нищо на света, рекло прасенцето. Тогава ще духна силно и ще издухам къщичката ти, изревал вълкът. Така и направил. Издухал малката семена къщичка и я направил на пух и прах. Прасенцето се втурнал навън към къщичката от пръчки на братчето си. Скрил се там, но скоро на вратата се почукал. Чук, чук, чук. Това бил големият лош вълк. Разбира се, прасенцата не го пуснали. Ах, стега, ще ги излъжа тези прасенца, лукаво прошепнал на себе си големият лош вълк, след което казал на висок глас: тези прасенца се оказаха твърде умни, я да се прибирам вкъщи. И тръгнам към гъстата гора, но не отишъл далече, а се скрил зад едно голямо дърво. Скоро след това вратата се отворила и двете прасенца надникнали навън. Вълкът не се виждал никакъв. Ха-ха-ха, хо-хо-хо, засмели се двете прасенца. Излагахме го и започнали да танцуват из стаята, като весело си пеели. Кой се плашил големия лош вълк? Големия лош вълк, големия лош вълк. Кой се плаши от големия лош вълк? Тра-ла-ла-ла-ла. Скоро отново се почукало на вратата. Това отново бил големият лош вълк, но този път се бил покрил с овча кожа и се бил свил в голяма кошница, за да изглежда като малко агне. Кой е? Обадило се второто прасенце. Аз съм едно бедно малко агънце, което няма къде да пренощува. Моля ви, отворете ми и ме пуснете да вляза. Със сладко гласче казал големият лош вълк. Малкото прасенце вникнало през една пролука на вратата и видял големи черни лапи и остри зъби на вълка. За нищо на света! Не можеш да ни излъжеш с тази овча кожа, рекло второто прасенце. Тогава ще духна силно и ще издухам къщичката ти, извикал разгневен
разгневения стар вълк. И той духнал и изпухтял и духнал. Издухал малката къщичка от клонки и е направил на пух и прах. Двете прасенца се втурнали навън към тухлената къщичка на третото прасенце. Не се безпокойте, казало третото прасенце на двете си уплашени малки братчета. Тук сте в безопасност. Сега вече големият вълк се разярил. За нищо на света, изревал той. Тогава ще пухна силно и ще издухам къщичката ти. И така големият лош вълк духнал и изпухтял и духнал, но не могъл да издуха тухлената къщичка. Как би могъл да влезе? Най-накрая се сетил за комина. Покатерил се тихичко нагоре, след това сръмжене, скочил в него. Точно в едно котле с вряла вода. Извикал от болка, изскочил обратно нагоре през комина и хукнал да бяга далеч от къщата, колкото го държели краката. Трите прасенца прекарали времето си в здравата тухлина къщичка, като пеели и танцували весело, а големия лош вълк никога повече не се върнал. Това беше приказката за трите прасенца. Надявам се да ви е харесала. Ако искате още такива хубави и забавни приказки, се абонирайте за канала ми, лайкнете видеото и чао!